А иди до него. Хайде да видим отбор черешка. И кучето чака. О, Мила, ти здравствуй. Да ви закачи каралешка, ей. Знаеш как му здравствуй? Иска да ти помогне. Да. Най-вероятно. Ето ли я? Ето ли я? Ето го е, Жувко. Ето, браво, хубава риба. Пак, не такива големи ора. Търсим малки. Търсим, ама код дойде. Това няма. Айде, давай. Кажа го, те кила къс ги прави. Те големи риби. Хайде, открихте тази вечер улова. А ти си чека. Има и там. Там ще сложим сега, сложи го такова. А, в лук. Долу като сложи това.